Айде да изнеса тия дрехи, да ги сложа тука на простора, да доде баба Марта да ги види, да се зарадва и когато доде да види, че тук са, има и мининки деца, да ги прескочи баба Шарка, да не дважда при назе, доде по горите и по планините, а в нашата къща да я нема. А сега да взема кошницата с мартениците, да идеме вътре, да вида и да ги нареча. Тия бе под звездите закачени, та да ги видят звездите и колко са звездите под небето, толкова да е здрава в нашата къща. Да растат, да порастат и внуци, и деца, и правнуци. Айде ти да седна до огнището, да са малко по-сгре и да видя за кого ще стигнат най-напред мартениците. А да видя колко мартеници съм направила, за кого ще има най-напред. За дъщерята, за сната, за зета, за децата, за внуците, за магаренцето, за пиленцето, за всичките да има. А, има, има. Пълна кошница с мартеници съм направила. Ще има за всички. Добро утро, Мале! Добро утро! Добро утро, Мале! Добро утро! Да сте ми живи и здрави! Кой направила тази нож? Кой направи тези много мартенички, баба? Баба ги е направила бабините. А, баба направила мартеничките, та да сте ми бели и червени, като баба Марта. А дай бабо ръчичката да върже баба мартеницата. А после ще ви покажа на какъв прясок съм ги пресуквала. Майка ви цял месец е прела, та е напевела от тая вълна бялата и червената, ама е свършила и затова останала само бялата. А дай, синя, и на тебе да върже баба мартеничка. Да си ми живо и здраво, като мартеницата за смяно, като баба Марта и само субави неща, бабо, да сте ми отличници. А ето, бабо, сега баба и на тебе ще върже мартеници, ама да покаже баба с прясука, каса пресуква. Ето така баба пресукала и направила мартеничките. Сбрала двата конеца, те са усукали, това е най-старата мартеница, такава каквато баба показва и върза на вашите ръчички. А сега ще вържем баба на мама, та да е не боли главичка и да бъде все така работна, любова, както да е била до сега. Тя много женала, много породила. Ама ще вършим и на дядовците, и на татковците, като додат там от кошарите, та да бъде един път добро и всичко да ви бъде на ерлия. Баба е закачила кошничето там под звездите, та колко са звездите на небето, толкова да е здравето вкъщи. То цяла нощ е там стояло, под луната, под звездичките, та да бъдете и вие като звездичките засмени, весели и хубави. Айде, бабо, първо ще сложим отвън на бравата, та да не влазат болестите и другите работи в къщи. Вилите и самодивите, след това ще сложим отвътре, също за здраве, на къщата. Айде сега, дидеме да вържеме на ябълката, на пиленцата, на шиленцата, па и на лозницата, та да има много грозде. Явище от лани, като сме такова, колко много грозде има. Още се държи, като е горе на таваня. Бабо, бабо, тия дрехи що са тука? О, сине, тия дрехи са тука, за да баба ги изнела преди изгрев слънце, като се покаже слънцето да ги види. Да се засмее и баба Марта, като излезне и тя да гледа, и тя да се смее и да се радва, че иначе ако се не смее, лошо ни се пише. Ще доде пак баба Зима и ще се върне от начало. Тя, сине, и мала 11 братя. Това са месеците на годината, но най-големите са малък Сечко и голям Сечко. Това е януари и февруари. Те отишли в подрума, изпили на баба Марта бъчвата с винцето и тя много се разтревожила и плакала, плакала, даже си скъсала чаризата от яд и от тормоз, че братята те излъгали и изпили цялото винце. Тогава взела да си къса ризата и да я фърга нагоре. Като я фъргала нагоре, горе от облаците започна да фърчат едни големи парцали сняг. Бабо, бабо, коя е баба Марта? Баба Марта, сине, е една бабичка. Така и на мен са ми разправали моите баби, моите прабаби. Тя е дошла от пусти горите лелийски и тогава излезнала
там, горе в планината, изкарала си овчиците, изкарала си козиците и седнала на едно пънче да прави мартенички. Като дойнал един вятър, като се заоблачило и се стъмнило и като взело да дуа, баба Марта се разплакала, всичко замръзнало, и козите, и овцете, всичко било замръзнало. Баба Марта взела да плаче и тогава от планината тръгнало една голяма река и до днес си тече и върви вода от сълзите на баба Марта. Баба Марта, тя си идва всяка година, никога не ни забравя, защото от нас е много доволна, че я посрещаме винаги като с нейните дрехи, с бялата риза, с червената престилка, с червения вълненик, с всичко така, ка си е било. Айдете, дечица, да идеме да вържеме и мартениците, и на ябълката, и на лозата, да ни се роди много берекет. Айде, баба! Сега да вържиме тук на ябълката, да роди много ябълки, да са бели и червени. А така сноу, дръж тук, та да може бабичката да връзва. Че вече и се откачи и ръцете от толкова връзване и от толкова завръзване на мартениците, на преждата. А от тук ще идеме и там доле на лозите, та да вържиме и там. Айде да вържим и на смокинята, да има много плод през тази година. И така, като направиха са пресуканите, така да направиме и тия мартеници, дето с пищулчетата, дето съм вързала бело и червено, и така да бъде. Тия мартеници, бабо, ще ги носите целия месец март. Нема да ги остваляте. А за здраве, за берекет. И така, като видите штръкел, ще подскочите три пъти на един крак и ще викате штъркеле, бъркеле, тебе да те боли главичка, а назе не. Ако видите лястовичка, ще подхвърлите на лястовичката. А ако не видите ни лястовичка, ни штъркел, до края на баба Марта ще турите под едно камиче. Там ще додат мравучки на мартеничките или ще додат боболечки. И ако додат такиви мравучици и боболечици, значи годината ще бъде много богата и много плодородна. Айде, Пено, да ти вържеме мартеница, да си бяла и червена, като слънцето за смена. Айде, готов. Ето така. Ой, не.